колегата а, Лорис Ангелов, че и неделя е работен ден за, за някои. За, за някой, да. <същ> <същ> Водещи на неделник и списващи... Ти... Вестник 19, 19, минути, 19 минути, Конкретно едно заглавие сме подготвили, което ще... на което ще акцентираме. Колеги, последното видео, което съм подготвил, 18, ако не се лъжа, да, да покажем. Това е статия, която ти си писал. Не съм аз, но няма значение. Да. А, конкретно 18. получихме Етого, писмо да. в, в редакцията от. Министерство, вълни 52-ма, предполагаме, служители, души, да, да. Дава работата им на фирми. Много интересно. За какво става въпрос? А, става въпрос за една история от лятото, а, когато заместник министъра на регионалното развитие Деница Николова, според а, писмо, което получихме в редакцията от а, служители а, от управляващия орган а, по оперативната програма, която Министерството управлява, Тук да прекъсвам уплага, само а? за да кажа, а, че Деница Николова съвсем случайно е една от тези политически фигури, които стоят доколкото разбираме, за решението, за клопката, да се прехвърли язовири Бели Искър на Илян Тодоров, язовир, който има нужда от ремонт на стойност 80 милиона, все че свободните пари, с които господин Тодоров разполага за различни разходи, са 15 000 лева. Ремонт за 80 милиона, 15 000 лева. Очевидна клопка, политическа. Така, че ако нещо не дай си Боже стане, да го посочат с че Ти си виновен, а, ма ти си от атака в същото време. Виж, каква случайност. Провържи. Да, проблема какъв е? Проблема е, че и това, което буди съмнение във всеки случай, когато служители се освобождават, за да се прехвърля работата на фирмите, като това винаги поражда съмнение. Кои да. са фирмите, защо на тях, защо работа, която си е на държавата, се аутсорсва, както е Модерният думата, тем, е използвана да. от властта. Между другото, Министерството на регионалното развитие далеч не е сред добре освояващите европейски фондове, което е директно. Ресор на Деница Михайлова. Към края на миналата година не беше стигнало и до 10% освояване. Сега са си декларирали 18,19%. по, -по пета. Сам... Така, само ще напомня, че ние сме в петата година вече на програмния период, М -м -м. което означава, че може би поне 60% освояване би било добре. И ако някой каже тук, че това е прекалено много, ще му кажа, че понеже говорихте за Министерството на економиката, там едната програма е 80% освояване, другата също е над 50%. Тоест, .е. възможно е, ако се работи добре. Ако не се работи добре, правят се такива експериментални, най-меко казано, да ги е, наречем неща се случват по-неприятни работи. А, разбира се, интересно е, че в системата правителствената за еврофондовете това е едно от малкото министерства, които не оценяват работата си към всички пари, които са отпуснати, а ние имаме 3 милиарда 18 милиона 201 866 лева да освояваме по регионално развитие. Стигат и за чашка на язовири и за какво ли не. А, не, не към това, а към договорените пари се смята освояването, което не е особено коректно, най-меко казано, защото договорените Искава пари са с милиард по-малко. Да. Да. Но нали знаете, ако примерно а, на премьера се докладват едва ли му докладват истинския процент, сигурно му докладват този, който да. звучи по-добре. А вие възнамерявате ли да продължите тази тема, например да зададете въпрос? В утрешния брой задаваме много въпроси свързани с язовира. Там най-интересното от всичко е, че един ползва язовира, смисъл изкарва пари от него и това е Софийска вода, а друг явно се налага да плаща и това сме всички ние да накоплаците, защото разбира се важно е при кого ще бъде, дали при някои от министерствата или в областната управа, но във всеки случай това са нашите пари. Да. И понеже са нашите пари, а, е редно да попитаме защо, когато един яде баницата, образно казано, в поне не си покрива да. разходите. А, ще припомня, че това е Язовир, който е много важен, защото дава горе-долу една четвърт от водата на София и който много добре печели. По различни сметки, печалбата му може да стига и 40 милиона лева на година, тъй като, mm -hmm. т.е. пари за ремонт има, само че не се харчат. А... <clears throat> Там а, нещата са улеснени от факта, че водата се спуска. Поради което не се налага да се използват помпи, да се използва електричество mm -hmm. и това да ускъпява процеса. Da. И общо взето това, което бях чуя по темата, беше, че разходът е 2 стотинки, ние плащаме 2 лева. Горе-долу така се формира а, печалбата. До сега не е известно Софийска вода а, да е давала някакви значими дивиденти на общината столична, която е акционер. Uh, дай Боже, в бъдеще Ах, да го направи. Какви дивиденти, ние през ден сме без вода. Тази седмица, какви тази седмица. Uh, не в края на миналата седмица, шефа на столичния общински съвет изнесе данни, uh, че uh, един голям кредит за 100 милиона не се покрива. Също аз се чудя къде отиват от всички тези пари, които uh, плащаме за вода. И те Два пъти бяха увеличени. А конкретно да те върна на тази mm -hmm. замминистърка, mm -hmm. смятате ли да продължите тази тема с специалност? Разбира 50? се, Файл. значи тук опозицията аз се чудя как от БСП, често да кажа, Чудя се как от БСП не са изкрещяли политическа чистка, защото 52 -ма души на това ми мериш. Ами, понеже беше лятото, те такива неща се правят ли лятото или да. около празници, нали, както сме свидетели на всички така непопулярни. А, мерки се взимат а, в такива периоди, когато е малко по-трудно да се реагира и е трудно да, а, да се разчита на обществено така недоволство. А, но тъй като темата с а, опасността от язовира е доста важна, а, тя може би сега не е толкова актуална, колкото ще бъде след два месеца, когато ще се стопяват снеговете на Рила. Да. А, тогава вече може би ще бъде късно и да се реагира. Mm -hmm. Така че, разбира се, ще следим това. Ние в утрешния а, брой. Доста сериозно внимание сме обърнали, а, както на конкретния казус, така и а, на думите на Волен сидоров за неговите съмнения, съмнения да. да, как ще гласува едната седмица. А, Еми, те, те съмнения прямо особено, пък тези данни, които изкарваш са. Това е да... просто за хора и за да. пари. Не става въпрос за конкретни личности в никакъв случай. Трудно е да се каже кой е добър, кой е лош и ние не можем да съдим за това. Съдим по дела. Е, конкретни дела, дела. дела. Те се виждат. Да. Те така се че виждат. това е. Добре, Благодаря ти, Борис Ангелов от е. Вестник 19 минути.